И така, здравейте YouTube, аз съм Васко с един нов епизод и може би първи епизод на Town Hall 7, в който ще направим една атака на... Тоест, ще покажем как може да фармим лесно с барч на Town Hall 7. Надявам се да ви харесва, чакайте само да се пусна тук армия, да има готовност за следващия път. И ще продължавам да развивам тази Town Hall седмица, която виждате, която вече е доста добре развита. Поне аз така си мисля. Виждате, имам 5 билдъра и още 200 джема. В смисъл, всичко е добре. Аз съм радостен. Имам добре стабилни звезди, 440 почти. Точно преди малко си пуснах кинга на 3 левел. И направо да преминаваме към атаката. Ще почна някои нови поредици. Да знаете. Както виждаме, сме забравили да си пуснем Heal Potion, които и сега ще пусна. Тоест, може би вече след тази атака няма да има голям смисъл, но искам да се направя просто атаката, защото видях, че има играчи с стабилен голд. А пък на мен трябва в момента за оградите, тъй като дигам като цяло доста огради на Town Hall 7. Си ги апгрейдна, за да мога да пуснем скоро Town Hall 8. А така, Town Hall 8 ще го играем като 7,5. Няма да изкарваме други дефенси, просто ще развиваме армия и всичко останало, което може да развием без армия. Така, взехме стабилен голд, имаме тук да дигнем още 2-3 оградки. Няма смисъл да се мъча повече, аз нямам Heal Potion и просто няма какво направя. Но 180 000 голд никак не е зле. Така ще спусна 3 potion. Аз ще ги джемна въпреки, няма проблем. Тук армия 17 джема и ние ще джемнем. И така, да преминаваме към другата атака. Две атаки. Виждате точно по време на клип. Ей, това чаках. Много съм радостен. Евала, мале. Тук на какво попаднахме? Ако не му взема целият ресурс, ще се садна. Да. Мале. Какво попаднах? Точно това. От това имам нужда. Такива играчи да ми се пада, да мога да се развива по-бързичко. Ще изпусна още един хил спел. Така. Вече убихме отдолу всичко. Спусвам няколко арчера. И вижте какво намерих. Какво видяха моите очи. Адски много съм радостен. Така. Сега да вземем и останали еликсир, ако можем, който е останал ето тук. Има доста арчерки. И не само. Тук се нуждаем от хил спел. Какво видях? Мале. Всъщност много съм радостен, нали? За Town Hall 7 този ресурс е адски много. И се радвам, че го намерих този играч. Сега ние не прощаваме и го взимаме. Добре, взехме 50%, ще изчакам да видя какво ще се случи още. Май ще взем малко голд. Аз не бих отказал, но армията ми умря и виждате 300 000 голд, 452 000. Виждате как лесно, бързо се фарми с барч атаката. Чакайте да я споделим. Така. Искам да ви кажа, не забравяйте да се абонирате за канала, защото имам големи планове за него и ще продължа да го развивам. Секунда. Мисля да направя още една атака, нищо мен не ме бърка толкова джемовете. Тъй като и вече ме 5 билдъра и нали, сещате си, не ме касае какво ще се случи. И добре, ето имаме, ще направим още една атака. Така.
ако попадем на още един такъв играч направо, ще съм много радостен. Така, скоро не ми ще се постарая следващия клип ще имам ново име на канала и вече ще стегнем канала, така се постарая. Не баш всеки ден, но през ден да качвам клип и ще се занимавам с други игри. Не само с Clash of Clans и може би на Clash Royale не съм качвал много време, но ще се постарая. На Clash Royale имам една изненада за вас, която ще ви покажа в следващия клип. И така де. Ще развием канала доколкото се може. Скоро ще направим клип с Ники. Да имате в очакване. И за напред може да правим доста клипове с него. Виждате. Добре. Няма да търсим много, тъй като този играч не е много лош. Само искам да изваря капаните, да видим къде има. Изнесъл си е ресурс отвън. Аз като пълен пич няма да го мисля. И направо ще си го нападна и ще му взема абсолютно всичко. Защото аз обичам да вземам сладкия ресурс. Виждате, easy peasy ресурс. Доста е лесен като цяло, да. Всичко е отвън изнесено. Не го знам, този играч може би играе за купи или как се водеше. Така да само за войни да го ползват акаунта май беше. Ще спуснем втория Heal Potion. Така още няма да бързаме с третия, тъй като трябва да си го запазим, за да може да вземем максимално още много ресурс. Имаме да вземем, виждате, 80 000 голд. Сега, много тежко положение съм, мога да спасете избърверени отгоре или да изчакам с арчерите, но те умряха и вече някакво пращи. Трябва да изчакам за арчерите. Този уизърд, тази уизърд кола, няма начин. Трябва да пуснем Heal Potion и виждате, само се моля да взема поне още малко и поне малко голд, още 40 000. Ще съм много радостен, не умирайте, само вземете голда. И добре, на това като цяло не бих отказал, радостен съм. Но така с по-предния ни, т.е. предния ни опонент, някакво да кажем. Войната е готова и да, войната е 25 човека. Този път сме и Никито се е пуснал във войната, ще бъде доста интересна, тъй като виждате Макс Тонхал 10 е на Никито. Ще се озори, но все пак знаете, нашия лидер е добър. Клана им е 5 левел, мисля. Колко поредни победи? Нямат поредни победи. И така, това беше всичко от мен. Аз бях Васко, вие бяхте с BG Clasher TV. Не забравяйте да се абонирате и да не изпускате новите видеа, които ще качваме. Това беше всичко от мен. Довиждане и ще се видим следващия път. Чао!